За първите 9 месеца на годината Китай отчита ръст на производството на свинско месо с 38%, показват данни на официалната статистика. Увеличение с 36% има и при броя на закланите свине, който достига 492 милиона животни. Една от основните причини за нарасналото производство на месо са ниските изкупни цени, предлагани от кланиците, които принудиха много от по-малките производители да се откажат от дейността си и да продадат стадата. Освен това, големите стопанства се стремят да възстановят своите поголовия, които пострадаха жестоко от африканската чума. Според статистиката, към 30 септември в Китай е имало 437 милиона свине или 18% повече отколкото преди една година. В сравнение с края на юни е отчетен лек спад. Същото важи и за свинете майки, чието брой през септември достига 44 милиона, т.е. близо 17% повече отколкото преди година. Спрямо юни има спад с 1 милион животни. Експерти отдават това явление на изключително ниската цена на прасетата, които в момента се продават на цена от 41 евро. От агроведомството в Пекин прогнозират, че с приближаването на китайската нова година търсенето на свинско ще се увеличи, а това ще доведе и до по-високи изкупни цени на животните. В момента януарските фьючерси на борсата в Далиен се търгуват за 2120 евро за тон, а майските струват 2180. От Американското земеделско министерство очакват до година производството на свинско месо в Китай да падне с 5% до 43 милиона тона, а потреблението да бъде в размер на 48 милиона. Това означава, че Народната република ще трябва да внесе минимум 5 милиона тона.